Френските депутати одобриха с голямо мнозинство плана за подпомагане на Гърция. Долната камера на френския парламент подкрепи предложението с 412 на 69 гласа, като малко след това същото направи Сенатът с 260 на 23 гласа. Програмата е единственият път за изход от гръцката криза, заяви пред депутатите премиерът Манюел Валс. Сега остава още 5 страни да одобрят споразумението за спасяване на Гърция. Сред тях обаче са Германия и Финландия, които са поддръжници на строгата политика спрямо Атина. За днес е насрочена и телефонна конференция на Еврогрупата за Гърция. Продължаваме да следим новините около южната ни съседка. Очаквайте в следващите ни емисии включване пряко от Атина на специалният ни пратеник Данил Глишев. Темата в развитие и на сайта ни novonews.bg.